Завод Чавдар, основан през 1949 г. производство на автобуси, микробуси и специализирани превозни средства. Почва като малка работилница на карусерии и скоро се превръща в предприятие за производство на автобуси. Автобусите тогава са се изнасяли за над 30 държави. Никарагуа, Египет, Алжир, СССР, Куба, Виетнам. Използван в почти всички български градове, като градски автобуси, междуградски, специализирани и туристически. Като интересното, че в специализираните автобуси са се произвеждали линейки, автобуси за училища, за армията и подвижни лаборатории. В завода са работили над 7000 инженери. Отново един малък селски град. Всеки автобус е сглобяван ръчно и с голяма прецизност, буквално за наячийски индустриализъм. Българските автобуси са се движили по улиците на Москва, Букурещ, Прага, Берлин, Хавана и Ханой. Износът е бил с огромен приход за нашата държава. Бил е награден с международни отличия за дизайн и качество, но през 1989 година е доведен до фалит. Гигантите, които ние всички знаем, го довеждат до фалит през 1999 година. Част от халетата днес са изоставени, другите се използват за частни компании. Благодаря ви, че останахте до край. Сега ще ви кажа и любопитните факти. Автобуси Чавдар са участвали в международни изложения в Липциг, Москва и Пловдив. Били сме на световната сцена. Чавдар остава символ на българската инженерна мисъл и трудолюбие на поколения работници. Днес са горда собственост на колекционери. Очаквайте част 5.